Добър ден! Добър ден, заповядайте. Тук имате ли един младеж? Моля? Това ли е младежа? Имаме, това е младежа. Как се казваш младежа? Заповядайте. Селчук се казва. Селджук? Да. Ти се казваш Селджук, така ли? Да. А български говориш ли? Да. Ще ви разкажем историята на едно 4-годишно момче и неговия празник. Тя може да бъде разбрана неправилно от някои хора, защото момчето е от мюсюлманско семейство и неговият празник не е Коледа, а посвещаването му в мюсюлманска вяра. Това е неговият сюнет. Вижте в речника какво е сюнет, ако не знаете. Историята на малкия Селджук от Разград и още стотици негови връстници разказваме само единствено като културен феномен. Това предисловие е необходимо у нас, защото ние, във времето на нашето опознаване, последните 15 години демокрация, ние познаваме мюсюлманите само до прага на тяхната джамия. Те, мюсюлманите, бяха любезни да ни поканят на един свой обряд, показаха ни тайнството и технологията на самата операция, за което благодарим. Ето ги мюсюлманите. Разград. Зелиха Хасанова Ахмедова се казва. И си била дружинен ръководител. Да. А сега си щастлива баба на Селджук. Да. Кажи ми сега за утре, за празника, какво е за тебе? Защо се радваш толкова много? Ами радвам се, че стана вече, смятам, че вече голям и съм си изпълнила един дълг, който ми предстоеше. Това е един дълг наш на турците. До 7 годишна възраст всички родители са задължени да ги опрежат, които са мюсюлманчета, но в ислямските страни, в арабските страни, където е по-топло, това нещо става още на втория и на третия месец, понеже е свързано с здравословни проблеми. Когато детето бъде обрязано на втория и на третия месец, това дете не получава висока температура и от здравна гледна точка се прави това обрязване. Както ни обясни младият местен мюфтия от Разград, сюнетът или обрязването се прави по медицински и религиозни причини. То е технология от хиляди години, която може да притесни малко балканските християни. Но ние често забравяме, балканските християни, че нашият Бог също е обрязан като част от еврейското племе. Аз разбрах, че технологията е много модерна. Тя е лазерна технология. Вярно ли? Безкръвно. Безкръвен е. Методът е безкръвен, електрически нож. Това се използва в Република Турция от 1989 година, 90 година. И тук в България вече навлезе. Доктор Лютви е специализирал в това отношение. Той прави обрязване в Турция, и в Македония, в Косово, и в Румъния, и в България. Ние работим с него от 1998 година. До сега е обрязал над 3500 деца. Слава на Аллах, още няма никакъв проблем в обрязаните деца. А той знае ли какво го очаква? Не сме му не сме му казвали. Добре, сега може да му обясниш сега, госпожа, утре, че излизате. Кажете му сега. Виж, майко, утре сутринта ще излезем и ще идем на джамията. И там, как да му го обясня На сега? джамията. Джамията, там ще има много други малки деца и ще имат тържество. Те ще бъдат те колкото другарчетата ти, с които играеш, колкото Никола, Станко, Калина. Ама ще бъдете само момченца. А сега, като утре ще трябва да му обясните, що се прави, или като порасне трябва да му кажете нещо, защо сте го направили. Ще му кажем, че в джамия е правилно, че Ама защо? може би ходжа и аз друг път не съм. Защото обичая е така. Спазили сте обичая? Просто спазили сме обичая. Аз мене малко ми е жал за него, защото утре ще го изненадате. Нищо, че е маничък на 3 години 4. Аз бих му казал всичко, дори си да се оплаши. Няма, той не боли. Няма, майчето. Ето. Ай, свърши. Секунда. Свърши, мамо. Айде, сега честито. Може да върви, може да ходи. Няма да пипаш само, няма да пипаш. Революция! Иншалла, революция!
Добро утро, готова ли сте? Кажи добро утро, мамо. Добро да е. Готов съм, кажи. Не си За бъркай. какво си готов? Не зная още. Нищо не зная. Децата се раждат еднакви. Идва ден, в който родителите им решават в коя вяра да ги посветят. Иначе децата нищо не разбират в случая. Те просто влизат в един исторически крачил на времето. Едни деца влизат на определени места, някъде из Европа. В християнския крачил, а някъде в изтока, едни деца, същите невинни деца, влизат в другия крачил на времето и на религията, ислямския крачил. Всичко това се прави като празник, весело, смешно е и прилича много, на нас много ни приличаше на абитюренски бал. Колкото разбирам, понеже нямате обредна кола, нашата кола ще ви бъде тази. Да ви покажем и на вас. Добре, покажете ми. Ето е колата. Да бъде по принцип. Харесва ли ти колата? Да. Колата е много важен елемент във всеки абитуренски бал, отиване на училище и различни религиозни обреди. На мен е много интересно и ме е страх повече от него. Джук, отиваме ли? Да. Имаме твоето информирано съгласие. Чакай да сложим и това. Униформата. Униформата? Шапка имаме. Да. Значи тази е униформата. А шапката къде е? Иди да вземеш и донесете му и шапката, значи жезълчето му къде е? Ето го жезъла. Дръж го. Това е вече специална По всички правила. Да, униформа. Как се казваш? Езгюр. Езгюр. Български говориш ли? Малко. Кажи малко. Какво ще правите днеска? Какво ще правят? Ще режат бибата. Какво ще правите днеска? Ще го обрязваме. Ама как му го казвате на него? Ще режем бибата. Видя ли момченцето как е облечено? Хареса ли ти? Да. Виждаме, че едно детенце само е облечено по правилата с тия скъпите дрежки. Другите дечица са обикновени. Турция сигурно има труднини и оттам е. Не бе, той тук го има това костюмче. Колко струваше бай Ахмед? Към 60 лева. 60 лева, ма скъпо излиза, нали? Хората са бедни и виж сега отколко далечни селища идват да се обрязват децата тук. Едно обрязване струва 20-30 лева, всеки не е в състояние да плаща или пък даден родител да организира сватба за обрязване на своите дете. Сега годината един-два пъти се организират такива тържества за обрязване и поканват се специалисти от Турция, които пристигат и безплатно ги обрязват. Затова виж от колко отдалечени места са дошли родителите и чакат. Как се казваш ти? А? Как? Селман. Селман? Да. Ама вие какви сте руси с сини очи? Казват, че турците няма с сини очи, то толкова много има два сини очи. Ти си дядо, така ли? И сега се гордееш ли какво? Как? А? С него дойде. С него дойде. И какво му обясни? Разказа ли му нещо? Да, разказа. Той знае, че идва тук да отрязва. Идва да отрязва? И защо? Какво да отрязва? Ишката. Но това звучи страшно. Това звучи страшно, бе. Не се страхува. Никак. Много доволен изглежда, но след малко като защиме пишката ще видиш. Какво става, ако един мъж, който трябва да бъде обрязан, не се обреже никога? Примерно? Той не е мюсюлман. Това е задължително условие в мюсюлманството. Не е ли обрязан? Може да не си силно вярващ, но трябва да си Трябва обрязан. да кажеш, че си мюсюлманин. Не е ли обрязан, не може да бъде... Не може да се счита за мюсюлманин. Това е първото условие. А при жената кое условие важи, за да се чувства тя мюсюлманка?
Защото ето, при мъже е ясно кое го прави мюсюлманин, при жената кое прави мюсюлманин. Мусулманите, знаеш, пред нас окосляване не се позволява. Подмишници, куби са, ще там навсякъде. Маха се така? Маха се всичко. Аз това не го знам. Мусулманските това е задължително. Как се маха с бръснач или как? По-просто се самобръсачка. А как се казваш, Лелю? Рувейда. Тук внук ли имаш? Кой ти е внука? Асан. А къде е? Къде е? Среща. Ай, къщо? Асан. Да дойде Асан. На колко е години? 5. На 5. Ти какво му каза? Къде отивате? Не дигна. Сина не дадем, не да трябва, сина дете. Синате демерим, синати istemiyor hiç. Niye казвам, защото не искам. Не се му каза, не? Gidiyoruz dedik parka. Orada uşaklar çok. Отивам на парка, казвам. На парка? На парка. На случайно. Значи децата са събрани на възраст от 2 годишни до 6 годишни деца. Кой си ти сега? Кажи си името. Спайдермен тръгнал да се обрязва. Интересен факт. Прави впечатление добрата организация на мероприятието, както и добрата организация на самото джамийско настоятелство. Нещо, с което християните